Добрите хора от Account Express ни помолиха да рекламираме нова и умна идея – услугата Smart Courier. Подобно на онази платформа за споделено пътуване, която дразни такситата, Smart Courier е платформа за споделени доставки и свързва тези, които имат пратка, с тези, които имат възможност да я доставят. Просто чекап на смартфона те информира дали наблизо има нещо за доставка. Ако ти е по път, можеш да го доставиш срещу сумата, която смяташ за окей. Без достатъчно желаещи да инсталират апа и да се регистрират като Smart Courier, нямаше кой да поеме първите поръчки. Трябваше да привлечем критична маса смарт куриери, за да стартира услугата. Решихме да ги потърсим там, където най-често модерният човек си губи свободното време – интернет. Точно там хвърлихме нашата стръв под формата на интерактивни банери. Основният вид банери засичаше свободното време, което губиш на даден сайт и ти предлагаше да спечелиш от него. Разработихме варианти за различните сайтове, в които хората губят свободното си време. Сайтове за коли, за работа, за новини, за клипчета, за имоти и други. Намерихме хора с толкова свободно време, че честотата на кликовете надмина двукратно средното ниво за страната. 15 000 души кликнаха на банерите, за да научат как да станат смарт куриери. Само в рамките на кампанията резултатите счупиха смартометъра. Основният ни извод. В България хората наистина си губят свободното време.